Здравейте, хора, и добро утро на всички. Аз съм Сияната Билчи, ако не знаете коя съм. И днес, сега сутринта, ще се оправям и трябва да уча, защото утре имам контролна. Сега часът е 9:31 и сега ще ходя да си измия, също така да се облека, също и да си нареша косата. Ще се върна, като си измия зъбите. Така, хора, измих си зъбите. Сега ще се върна, като се облека. Готова съм, хора, ето вижте. Не знам ли съм хубава, но надявам се. И сега трябва да си оправя косата. Ще се върна. Ето, хора, вижте как само да си реша косата. И мисля да я вържа на опашка. Ще ви покажа крайния резултат след малко. Всъщност ще си направя плитка. Ако искате, хора, можете да гледате как се прави плитка. За тези, които не знаят, аз съм се научила сама да си правя плитка. И сега можете да гледате, ще се обърна, можете да гледате как се прави. Само да ви кажа, че може да се раздели на 3 части. Но някои от вас, които не могат, сега ще ви покажа. Ето, гледайте. Така, хора, аз по принцип първо си нагласям ето тази по средата част, която съм си хванала. Да си я нагласа хубаво, защото ако не е много на хубаво, плитката няма да стане. Ето сега, хора, започваме. Аз така си правя плитка. Отнема малко време, но нищо. Хора, не знам ли се вижда, но дано. Еми, хора, честно да ви кажа, не знам ли се е получила много добре, но е тук малко се разплете. Ще направя пак и ще ви покажа резултата. Ето, хора, и крайния резултат, как се получи. Дано да ви хареса. Това беше малко урок, нали, как се прави плитка, за тези, които не знаят. И само да не съм си оправила леглото. Оправя и ще се върна, когато го правя. Ето, хора, оправих си го и сега изглежда малко по-добре. И сега, тъй като, нали, 9:45 в момента, мисля малко, хора, да хапна нещо за закуска и после трябва да уча. И така, хора, имаме това за закуска, което е много хубаво кремче. Яла съм и такива, нали, с череша, ягода, а то в хладилника има още. И хора, също след като се наям, ще си подреда раницата за утре за училище. След това ще учим. Добре. Хора, може да видите отвътре с какво е. И сега нека хапваме, защото това ни е за закуска и да хапнем поне закуска. Преди това, хора, бях хапнала една супа, която се казва крем супа. И е много хубава за закуска. И сега мисля хапна това плодово млекце, което ма от портокал или от нещо друго. Много хубаво все пак. Харесва ми, но малко прилича на бананче. Направо си е вкусно.
Понеже сега родителите ми са на работа, може да си правим каквото искаме. И мисля да ви покажа ето това зад мене. Ще ви го покажа естествено, той малко се вижда. Той се вижда. И ще ви покажа датата, която съм родена точно на този календар. Няма да е нали както сега, а когато било... чак в миналото. Така, добре, нека хапваме и да ви покажа как си реда аз раницата за училище. Ще се видим, когато се наям. Забравих още едно нещо да ви кажа, че в тези плодови млека, те са купени от Lidl, Дамек майка ми ги купи от Lidl. Само да ви кажа, че не е само нали такова бяло, ами виждате, че има малко нали по-жълтичко, ето тук ще се види по-добре. Вижда се малко по-жълтичко. И хора, мисля, че е нещо като портокал. Защото като го гледате ето така, си мислите, че това е мед, но грешите. Това е, мисля, че е портокал. Хора, изядох си цялото плодово мляко. И хора, малко ще пия вода, защото съм жадна. И сега, хора, както ви бях казала по-рано, трябва да ви покажа онзи календар, ей там. Така, айде сега се хващаме на работа. Така, сега, този календар, хора, е така. Ето. Така, ето тук, където пише 3 вече 7517 година. Това ми е датата на раждането. Денят ми е петък и аз съм, тук ми е огън, аз съм тук, нали, Вер е ламя, мек дракон, където го казват повечето хора. То правилното си е ламя, нали, както да ви кажа. И пишете в коментар какво сте по този календар, на коя дата сте се родили, кой месец. Това за метал, дърво, не знам. Пишете коя зодия сте и така, и кой ден сте се родили. И сега, хора, както бях казала, ще си подреждам раницата. Ще ви покажа аз как си подреждам раницата. Сега, хора, просто гледайте как си подреждам раницата за училище. Само да ви кажа, хора, че този несесера ми, днеска ще го взимам, защото трябва да правя един проект на една моя приятелка, защото нали, трябва да сме свършили по-рано, защото нямаме време за друг ден и затова трябва да го направим днеска. Така, сега да видим кои предмети имам утре, всъщност. Така, утре, значи, имам Бел, тъй като аз трябва да преговарям по него, защото утре имам контролна. Имам английски. Имам хора, човекът и природата, така че го слагам. Хора, имам и математика, ама лошото е, хора, че не съм си написала домашното. Така че хора, това трябва да го пиша днес. То няма кой друг ден. То е почти 10 часа и трябва да го напиша сега като подреда раницата и трябва да преговарям по Бел. Така, друго имаме ли? Мисля, че не. Добре. Значи, хора, за утре ще носят общо 3 папки. Не знам дали ще са тежки, но знам, че по Бел ще е тежко. Е такова. Несера няма да го слагам сега, защото, нали, както ви казах, знаете. За храната, като я сложа, примерно сега, хора, ще кисне и няма да стане за утре за ядене, така че няма да слагаме. Трябва да хора да сложа вода. Ей, сега идвам.
Ето хора моята вода. Вижте тук, за 24 часа хора може да е студена. И за 12 часа топла. 354 мл, което е хубаво шишенце за мен, но майка ми малко го е потрошила, но нищо. Аз си го търпя. Така. Слагаме шишето тук. Сега, мили хора, имам карта за училище, защото такива има карта за метрото. И трябва да се сложа тук отгоре, за да не я забравя. И така. Сега, хора, мисля малко да получа побел. Можете и вие ми помагате, ако сте 5 клас. Защото аз съм 5 клас, де. Тези, които са 5 клас от вас, също могат, нали, да гледат от мен. И така. Добре, давайте да се захващаме за работа. Само да ви кажа, че имам и по учебната тетрадка побел да си напиша домашното. Аз още не съм го написала. Написах само две задачи съм написала само и ми остават още няколко задачи, които трябва да ги напиша и да преговоря. И после ме чака математиката. Няма какво друго да казвам. Както виждате, хора, сега ще си пиша домашното по бел. После, хора, ще преговарям, защото, нали, първо трябва да си пиша домашните, после удоволствията и така нататък. И сега, хора, мисля да започвам. Така. Ще се върна, когато напиша или такова, или си напиша домашното. Ами, хора, мисля да приключвам до тук с видеото. И мисля да направя втора част, задето как преговарям и така нататък. И ще се видим в втората част. И чао!